Е, така е редно да се направи по този начин, ако искаме да замръзнат двете части от към радиатора и входящата част, като от време на време се пръска по малко вода върху главите. Ето виждате как почва да се образува ледения слой. Пръскайки по малко вода. Водата замръзва и по този начин замръзяваме и тръбата. Използва се ефекта на студа, на леда. Знаете, случвало ви се сигурно да ви замръзне чешмата на двора. По-малко се полива с вода. Не е реклама на този хубав уред, но е уникален. Генератор на студ. Горе-долу 10 минути са необходими за замръзване на тръбата. Идеята е да се впръсква вътре вода между двете черупки, за да се получи леден слой от всички страни на тръбата. Как заледява.